Днес имам среща с доктор Стефанова, педиатър. Тя също е педиатърът на моите деца. Ще си говоря с нея за предстоящото тръгване на училище на моята дъщеря и опасностите от честите боледувания, свързани с това. Малко предистория. Моя син, като навърши 4 години, разви усложнения от такива чести заболявания, серозен отит. Не искам да се повтаря и затова съм при нея. Стефи, благодаря ти, че пак ми отделяш време и внимание. Знаеш колко съм досадна с моите безкрайни въпроси. Този път даже имам списък с въпроси. Знаеш, че Теди, нашия син, изкара серозен отит. Ти най-добре го знаеш това. И този серозен отит се връща всяка година и това ме притеснява за него. По отношение на Дея, нашата дъщеря, пък тя тръгва на училище, знаеш, сега септември месец в Швейцария и ще започнат боледуванията по-редовно и ме притеснява да не се стигне пак до такова усложнение и при нея. И какво мога да направя, за да предотвратя това нещо? Това ми е притеснението от известно време. Едно от притеснението поне. Това, че Теди е имал тези проблеми, не значи, че Дейка ще ги има. Защото ако си спомняш, Гери, ние с Теди доста закъсняхме с операцията на третата слизица. Да, вярно. Вие много се страхувахте, ходихте на 2-3 места, няколко консултации бяха. Това закъснение доведе до появата на серозния отит, който знаем колко подмолна болест е. Да. При него има увреждане на слуха, без да има температура, без да има болка и това е опасното при него. И тъй като едновременно с третата слизица се сложиха така наречените на български език макарички, и това също беше закъсняно. И с това имахме закъснение, затова се повтарят всеки декември почти. Да, всеки декември започваме с лекарствата до април месец. Че Дея ще бъде същата. Първо, Дея е едно, бих казала, благодаря на Бога, а може би и на нас колективно, едно неболедуващо дете. Тя до сега е пила само веднъж антибиотик. Да. Освен всичко друго, тя е имала непрекъснати контакти с брат си, което и носи вкъщи болести. Да, редовно. Така че тя има някакъв имунитет. Дея живее природоцелесъобразно. Да. Това значи добър хранителен режим, добро отношение към спорта и към чистия въздух. Така че аз не виждам смисъл от твоите опасения, но както знаем, ти си притеснителна майка, което има своите положителни и отрицателни страни. Мога ли да направя нещо профилактично? Какво да й давам? Първо трябва да помислиме как да приеме Дея детската градина. Ако вие предварително говорите колко е хубаво в тази детска градина, колко приятели ще има, колко занимание ще има, тя ще приеме по-спокойно детската градина, защото тя ще бъде не в България, тя все още не знае езици. Но съм убедена, тя е едно социално дете, че ще свикне бързо. Второто, което е, тя ще започне есента, когато ще е ходила на море, на планина, ще е яла плодове, зеленчуци. Тя ще започне детската градина изпълнена с здраве и с витамини в своя организъм. Но при всяко, дори и леко заболяване, българските семейства, може би изобщо хората смятат, че хремата е нещо несериозно. Да, няма безобидна хрема. При всяка малка хремата, лека хрема, тя трябва да се спира от детска градина. Трябва да се доизлекува до край и тогава да тръгва. Защото дългите хреми, именно дългите хреми, особено с проблем в носоглътката, като някак увеличена трета сливица, те водят до серозните отити. Би могло и не би било лошо да се дават витамини, но комбинирани с минерали и да се започне от ноември месец, защото те все още са пълни с тези витамини, които са приели през От ноември, не по-рано. От ноември, не по-рано. А някакви хранителни добавки мога ли да й давам? И така наречените супер храни мога ли да й давам? Знам, че колеги препоръчват хранителни добавки, супер храни. Аз не съм привърженик на тези неща, аз съм привърженик на естествените, на природните неща. А това са плодове и зеленчуци, в зависимост от сезона. Сезонните плодове. Тя не яде много от плодовете, не ги приема. Тя дори ягодите трудно приема, които са вкусен плод. Ябълка яде единствено така, и банан. Другите плодове много трудно ги приема. Как мога да я накарам да яде повече плодове и зеленчуци? Яде краставици и банани и ябълки. Това е. Това не е никак малко, защото има деца, които дори и това не приемат. Ябълката е един от най-добрите плодове.
пълни с най-много витамини. Тя ще се научи в детската градина, под влияние на околната среда. Всичко това ще бъде преодоляно. Добре, при какви първи симптоми да я спра, примерно? Какво трябва мога ли да хвана по-рано болестта, за да я излекувам по-лесно? Децата по принцип са много жизнени. Когато видиш, че едно дете си полягва в легалцето след детската градина, това е първият признак, че нещо ще се случва. Добре, значи виждаме, че ляга и се притеснява. Преди това не се притесняваш, наблюдаваш. А мога ли ти късно разказа за зеленчуците и за плодовете, някакви други храни, които да й давам да подсилват имунитета? Бели меса, риба, плодове, зеленчуци, не пържи, не панира. Няма нещо, което да бъде по-различно за нейното хранене. Добре, страхотно. Какво ще съм Освен това яде по любимия ми начин, 5 пъти на ден. Да. Това е начинът, който аз съм много одобрява. Тя обаче яде пасирана храна все още. Някои от храните ги приема само в пасирано състояние. Какво мога да направя, за да го променя това, защото все пак е на почти 4 години, след няколко месеца става на 4 години. Не искам да казвам, че това е голям пропуск в вашето семейство. Не можахте да се справите с този проблем. Да. Ами да кажа, както казват българските баби, ще стои 1-2 дена гладна в детската градина и ще се научи да яде първо едро смляни храни и след това несмляни храни. По отношение на общия имунитет, те ли добре се справят с нещата. Мислиш ли? Мисля, да. Мисля. Защото той е по-слабичкия. Той е по-слабичък. Защо ти е дебело дете? Той е строен, слаб и мускулист. Той няма на кого да прилича. Нито ти, нито Митко сте дебели хора. Да. Това е едно здраво, хубаво дете. Значи да не се вглеждам толкова много. Не се вглеждай. Не се вглеждай. Паниката не е добър приятел на майката и децата, малките деца усещат паниката в родителите и я използват понякога. Децата започват понякога и да симулират.